включваш директно. Директно отпускам и тръгвам. Автоматик, бе. В разговората коляната ли ще бъде? А? Я ли съм я карал да коса? Айде. Абе, това верно се засилва. Постоянно трябва да се наспираш. Абе, много ти е приближено задното огледало, бе. Гадно. Това точно под мен е тропа. Да. Много ми е там да гадно. мина. Ето тук директно се спусне. Това дори да съм натиснал спирачката, пак си усилва. Трябва със сила да държиш. Да, със сила. Как се засилва, човече, направо? Това ако се качиш на... Това ако се качиш на нормална кола... Ти затова дава всъщност толкова газ. Постоянно ще... Не, защото ми се даваше газ. Откъде да слезнем сега? От тук от този хубавия път. Ли си засилва? Стабилно обаче. Мале, това е много добро. Аз чудих какви хора ги качват тия стръмните, а той го е. Аз няма да сме, ако си взема такава джип. Въпреки че, що да? Ти като тръгна, мене ме беше страх да се не заглавиме точно на това на Баира. Ние да се заглавиме на Баира, имам лебедка. Да се дръпнем си на некъде. Ма пак, нали, чарколяци отдолека. Не, то ако се заглавиме, то ще се заглави по средата. Да, по средата. Средата ще ни по-отпре на праговете. По-ниско до праговете няма. Бате, ти отли си? Чувствам се като щек в танк. Но я. Можеш тук лево директно. От тук лево ли, брат? Аз искам по пътя. Ето куп. Глупости, не. Мале, много готино. Кое е по-яко? Това десно. То не го усеща, гледай. Гледай какво става. То това да не е. Не знам. Да видим още веднъж оттам, или? Давай. Тук надолу, що не таковаш? Тук напред. Да, Павата поляна, давай. Абе, нищо бе. Това да знаеш какви таранеци беха преди ги косят тия. Тук надолу. Надолу ли? Добре, ти си знаеш. Късно вече. Сега сме подъгъл. Да. Не може подъгъл. Подъгъл може да се обърнем. Трябва да си чел. Ще минем пак по този път, Давай, върти. Та да е Давай. челно. Човек. Бате, много яко. Много е яко. Добре, няма нужда така да снимаш. Има нужда. И сега ще вземем да такова. Да гарираме. Сега ще направим едно царско наргиле. Така, ако мина от десно, мина. Абе, ние ако пуснат новия клип на Целов, ние много го гледаме. Давай, десен. Тук, човече. Върхле. Само усещаш как се тресе самата мощ на двигателя.
Така, значи, горе като ме накара да спра, аз съм го натиснал с всичка сила, той не може да спре, защото му бе включил бавните. И на първа скорост. Тук. И то уж с турбина. Не е с турбина. Нали е турбина? Това е... Това не е, това е бензин. Не. Турбината е вместо това съединител. Държи. Айде, това беше най-готиния.